тази година беше много успешна за българския спорт. Хора, ние имаме 10 медала от младежки олимпийски игри. Това за първи път се случва. Тези деца... Това е интернет поколението. Абсолютно. Аз в тях видях в техните усмивки, в тяхното самочувствие бъдещите големи шампиони. Тези деца, когато се виждахме там почти всеки ден, когато бях в Олимпийско село, толкова не се оплакаха от нищо. А напротив казаха, много ни е добре, много сме щастливи. Те се дараха страхотни приятелства между себе си. Така че за мен тази година беше много, много успешна за българския спорт. Имаме 10 медала от младежки олимпийски игри, имаме световни шампиони, имаме европейски шампиони. Така че за до година също се очертава така много силна година. Тя е предолимпийска година, тъй като, както всички знаете, 2020 година са олимпийските игри в Токио, летните олимпийски игри. Така че много спортисти ще печелят квоти. Имаме два младежки фестивала международни. Единият е в Сараево зимния, летният е в Баку. Имаме вторите европейски олимпийски игри в Минск, юни месец. И октомври имаме световно първенство по плажни спортове в Сан-Диего. Така че имаме много наситена година и се надявам, че българските колеги, българските спортисти ще доставят радост и самочувствие на моята страна.